Това не е офроуд терен, а пътят, който свързва селото с цивилизацията. Експеримент на нашия екип с джип само за няколко минути, движейки се по настилката, вдигнахме десетки тонове прах. Самата камера, ако можете да я покажете, ето, вижте, поне два пръста пепел. А с тази пошилка от над един месец живеят над 170 жители на селото. Прозорец не може да се отвори. Простори, примерно пране също, колите са ни в отвратително състояние. Ежедневното преминаване на строителната техника през селото е разрушила почти целия път през населеното място. Постоянно ги гледам гондолите как минават, по 40-50 пъти правят курсове през самото село. Не е редно, когато строиш нещо, да рушиш друго. Ще дам един пример. Значи искате да построите един блок, трябва да бутнете съседния, за да построите новия. Хората настояват за спешни мерки от страна на фирмата изпълнител и общината. В противен случай са готови да препречат пътя на строителната техника. Това, което всички искате, е по-скоро един обходен маршрут, така че те да не ни пречат на нас и съответно и ние да не им пречиме на тях. От община Видин заявиха, че правят всичко възможно за разрешаването на проблема. Всичко ще бъде възстановено при приключване на дейността. Ако е необходимо, ще бъде изграден временен, така наречения брод или мост, през който преминават тежките машини. А срещу запрашаването фирмата изпълнител обещаха машините да бъдат придружавани от водоноски. Минаваме от тук поради добрия мост, който е направен тук с висока носимоспособност. Ще се направим брод, да. За да може пряко да слизаме, да ни ангажираме тук. Ако обещаното не бъде изпълнено, хората са готови да препречат с жива верига пътя. От няколко дни тече и подписка на жителите срещу минаващите тежки машини.